скоча. Ето е това са градските условия. Трафик, някакви учебни, някакви паркират, някакви излизат. Няма БМВ, няма ММВ. Провира се навсякъде. Скок! Я да видим. О май гад. Пичуе, днеска сме на МТ-0. Какво това е? Чай, че тук тези бургази въобще не мога да карат. Днеска сме на... Върнахме се на Honda. Да. Ами... Това е... новото допълнение. Може да кажете честито, да, този мотор тежи около 5 кг, както виждате. Това ми е новия мотор, хора. Honda 125 Honda Grom. Много се кефя. Много е странно. Аз съм някакъв 5 метра, 120 кг. Въпросът е друг. Кантари ли са? Със сигурност е кантари и ще бъде кантарен. Просто ще трябва да отделим малко време на това мерче. Но много бързо се набира, бе. Да не знам, може би от пиньоните. Това е много яко. Много добре си върви. Двигателчето е топ. Няма какво да стане. Парпори с 6, 5. Матките се усмихват. Ще му свикнем. Плюс сме го щупили. Тъй, това купуваме го. Сделката е направена. Честито на печелившите. Отива ли ми? Голям съм. Благодаря. Както видяхте, хора, от интрото в Бургас, като го карах мотора, като го тествах. Това ми е новата придобивка Honda MSX 125 или по-познат като Honda Grom. Макар че все пак е доста непознат мотор за доста хора от България. Рядко срещане, няма да ви лъжа. Може би поради факта, че е дребен и много хора може би ще ги е срам да карат дребен мотор, не и мен. Много голямо удоволствие ми доставя да го карам, честно ви казвам. Знаете, имам 700 кубика мотор, сравнително голям. Нали,
може да се каже, че е бърз, нали, не е хилядарка, но доста добре си върви. И ще кажете, как така, имаш 700 кубика, голям мотор, хубав, и си взе това 125, което е дребничко, като за дете, детски мотор, детска играчка, както искате го наричайте. Ами, сега ще ви обясня, има ред причини, поради които реших да го взема. Първата може би е, че съм малко луд, но шегата на страна. Главната причина, поради която го взех, има много причини, но главната е да се науча на стънт, на задни гуми и подобни неща. Сега ще си кажете, как така стънт с 125, то не е ли много маломощно, само 9 коня, еди си що, еди си какво. Така, сега ще ви кажа, че стънта не изисква мощност, не ви трябва бърз мотор, трябва ви техника, трябва ви умения, техника и практика. Нищо повече. Не ви трябва хилядарка, не ви трябва 600, не ви трябва нищо такова. Трябва ви просто умение и точно тези умения аз мисля да ги изградя с този мотор. Ще бъде трудно, не е лесно. Естествено, много по-лесно се изправя 600, нали, само докато й дадеш гъста, отколкото това. Това трябва да си почти спрял, за да го изправиш на задна гума, и за да поддържаш тази задна гума, ти трябва да хванеш кантара. Трябва да хванеш кантара, където мотора олеква, и тогава да го върнеш и пак да го дигнеш. Да го върнеш, да го дигнеш. Но не и да го гониш с газ, докато примерно дигнеш една скорост и после повече мотора не може. Защото това не е мотор, с който се гонят задни гуми. Това е мотор, с който ще се научиш на кантар. На истински кантар. И заради това съм го взел. Както виждате, моторът е сравнително добре подготвен за стънт. Значи има сменени Honda Mini барове, които са по-широки и по-високи и по-удобни. Също така има Subcage, както виждате, и Scrape бар. Ето го Scrape бара. Както виждате, направо си е подготвен. Изпускал съм го вече броени пъти, смисъл, имам го от няколко дена, съм го изпущал няколко пъти и реално нищо не му се е случвало от прекантарване. И даже вече 2-3 пъти съм го хващал, примерно като го преобръщам, просто го хващам мотора, стискам съединителя, хващам го и се изправям с него и после го хващам, нали, не падам реално от него. И не мога да се кажа, че е падал. Малко е мръсен мотора, както виждате. Не съм го мил, откакто съм го взел, нон-стоп го карам. Но това не е проблем. Да, много се кефя. Карам го нон-стоп. Дали ще е до работа, дали ще е до магазина, дали ще е на някъде другаде. Има другата причина, поради която го взех, смисъл е Honda, смисъл супер здраво е. И примерно, когато искам да работя по Ямахата, както в момента, имам да правя някои неща по нея, защото в момента не е супер в топ състояние. Има да се сменя гуми, вериги, пиньони и така нататък. И просто искам да не я карам в момента, ами да си я обслужа и да знам, че имам друг мотор, който мога да го карам през това време. Също така той е супер икономичен, не че Ямахата не е, в смисъл, когато сравните с колата, и Ямахата е икономична, но когато го пък сравните с това нещо, което харчи 1,5 примерно, това е нереален разход. Да, това е от вчера, където паднах, но тогава хубаво се отаваних и малко наистина пострадам, но реално нищо му няма. В смисъл, мотора съм го взел с такава цел и въобще не ми пука. В смисъл, знам, че просто е здрав и каквото и да му направя, нищо няма да стане. Нека да го запаля вече и да потегляме, да поджиткаме малко из града, защото този мотор се справя брутално добре в града. Колкото и да ви е смешно на някой от вас, наистина много добре се справя. Просто е толкова дребничък, минаваш между коли, с които, макар че моторите по принцип са малки, просто без никакъв проблем, разбирате ли? Сега ще ви покажа горе-долу на какво се опитвам да се науча, само накратко, докато преди да тръгнем. Ето, в смисъл, виждате, не ви трябва мощност, за да го изправите. Трябва ви техника.
И това е целта, да се науча с това нещо, примерно тук като тръгна до ей там, без проблем, нали, да мога. Просто ще трябва да се науча на задна спирачка. Естествено. Да, за хората, които казват, че не могат да се кантарят, напротив, кантарят се и съм ги обръщал вече не веднъж. Ето тук си го свалих с задната, както и трябва, както и ще се науча. Просто ще трябва да му отделя малко повече време, да отивам на такива места, без хора, да мога да не притеснявам никой. И хубавото на това моторче е, че примерно мога да се науча на сравнително малък терен. Не ми е нужно някаква голяма отсечка или права, защото аз тръгвам от спряно положение или от 5-6 км, не се засилвам супер много и разстоянието не е огромно. Така че отваря много възможности, даже за някакви малки паркингчета да може да се научиш, или даже за между уличките, даже пред блока и така нататък ще можеш. Така, тук сме по красивите разбити улици на квартал Дивдядово. Просто реших да почиткам безцелно и се сетих тук за това широкото място, където бях. В момента съм изгубен, няма да ви лъжа. Тази дупка направо... Да, хубавото е, че въобще не ми пука. Затова съм си взел този мотор, да не ми пука. И между другото това е някакъв брутален звук. За 125-ичка човек. Много е хулигански, бе, мамка му. Добре се набира за градски скорости. За извън града, може би с 90 си върви окей, но не е препоръчително. В смисъл, ако примерно мога минеш 20 км без проблем, нали? Но повече от това вече е ташак. Просто предразполага да правиш глупости, това е. Брутално, малумен, смешен мотор. Дай! Я да видиме. Топ спид тест. Дай! Има много вятър. Стига сме моите. Просто е друг вид забава, която малко ще я проумеят. Да се лигавиш. Наистина си е една лигавня това. Нищо повече. И просто необяснимо е, докато не се качиш да го караш и да се почувстваш малумно, защото си огромен, защото си 90 кг човек, мъж, и се качваш на едно дребно моторче, което тежи колкото тебе точно. Ами, глупаво е, но това го прави забавно. И няма да ви разправям колко много хора му се кефят. В смисъл, много хора, примерно, ще си вземат мотор, защото си кажат, не, матките ще се кефят това, това. Не, няма да се кефят на твоята хилядарка, а се кефят на едва малкото моторче. Ще им прави впечатление и ще им е интересно. Много хора до сега са ме питали вече за него, проявяват супер много интерес и се кефят, защото не се вижда това всеки ден. А всеки вижда някакъв бърз мотор някъде и никой не му прави вече впечатление. Сега виж го, той е глупак, донор, еди си къв, еди, що мен не че ми пука. Но това, някой като го види и си вика, бах ти сладура.
И просто знаеш, че той е пич, дето го кара, въобще не го е бе. Пълната газ и винаги, брат, това мотор се кара на пълната газ. Много е яко. Дай! И просто не те интересува. Не те... Където се вика? Да. Това ми е новата придобивка. Много съм доволен. Супер дразнеща е. Много е шумна. Да, прекъсвача! Не. Много е забавно, много е забавно. Много ми е тъжно, че в България хората се смеят на такива мотори. В смисъл, то няма лошо. То е смешно, наистина, но говоря ви в такъв смисъл, че те ти се присмиват. Може да се посмееш, да си кажеш, ти смешния мотор, но в добрия смисъл. Обаче това, което много правят, е примерно ще си кажат, виж го пък то, на какво се е качил, нали, в лошия смисъл. А пък, защо? Защо? Докато не пробваш нещо, нямаш. Не ти е позволено да даваш мнение, разбираш ли? Докато пробваш нещо... Сега ще минем между буса, между кията. Направо като палачинка. И как завива този мотор. Ето това са градските условия. Трафик, някакви учебни, някакви паркират, някакви излизат. Няма BMW, няма BMW. Провира се навсякъде. Пълната газ. Его колегата с русенските номера, както е и моя мотор, макар че го взех от Бургас. Газ. Цани, поздрави за Цани. Оп! Поднесе принцата! Да, студенчко е. И другото, което е, въобще не ми пука, че си обикалям из града, защото харчи едно. И мога да си обикалям колкото си искам и въобще да ми презонава работа. Ванко едно. И... Просто това ще е. Извинявам се за хората, които не му се кефят, които искат да гледат големите мотори. Но също така съжалявам. Съжалявам хора, защото нямате вкус. Не, това е малумно. Просто е малумно. Всичко прави. Ето този бордюр сега. Оп! О, скок! Да. Просто е пълна лигавня. Оп.
спира на момента, бе, бахти. Сигурно, защото е лекичко, ама направо, докато му я стиснеш и веднага. Да. Я да видим, ще качи ли моста? Я да видим. О май гад. Ей, това е. Ей, това е. О, не. И мога по цял ден. Защото има 5 шибани литра гориво и да го карам цял ден. И въобще да не ми пука. Искам да закача. Има ли човек вътре? Няма. Искам да се кача, но после трудно ще го сляза, бе, човек. О, не. Да помагам, момчета? Имате достатъчно хора. Какво правите тук? Ай, лека работа! Какво е това, бе? Иба. Сега като се паркирам громчето до него. И другата предимство на грома е тази. Много е глупаво. И сега фащам го. И съм готов.